3 направо от White Hart Lane на матча Тотнъм срещу Слонзи Сити. Състава на Тотнъм е като предишния, само промяната е Джермен Дефое. Състав и е 3-1-4-2. Такава е формацията на Слонзи Сити. Мишел Вон, Анхел Ангел, Чичо Уилямс, Тайлър Канас, Бритонс, Де Гузман, Деяр, Бони и другия не го видях. Сега Кейн към Дефое. Джеремайн Дефое успял да пробие и си спечела още корнер в първите минути. Добре започват Тотнъм, да видим гол. 1-0. Мартин Даусън, капитана на Тотнъм, се разписва. И пак от корнер дойде гола, още в ранните минути, още в 3-та минута. Дойде този гол. Кристал Паласа се оказали много по-сериозен противник. Сега Дани Рос към Таузенд. Центрира топката. Не се получи. Канас. Ян Вертонген сега. Бърза топка към Дефое. 2-0 за Тотнъм Хътспър на White Hart Lane. Искам да видя нещо, но аматьор съм със сигурност. Не пишем. Дай да видим. Тъй тук ще резултат. 2-0 става резултата. Сега Пабло Ернандес. Ето кой не съм ви казал. Явно от състава. Ян Вертонген успява да спре. Там Дефое. Харкейн. 3-0. Не, тук беше спрям беше тук Харкейн. Защитник на Слонзи Деяр. Сега Деяр пробива Де Гузман. Бони. Спасение там на Фредери. Сега Дефое. Джеремайн Дефое. Центрирането ще бъде по въздух, обаче имаше защитник, който успя да се изпречи. Сега Джеремайн Дефое. Не, сега Ленън беше това. Ленън можеше да шутира спокойно. Просто не знаех какво ще се случи и натиснах пас, което беше ганната работа. Сега да видим. Ян Вертонген. Кейн. Харкейн решава от далечно пространство да шутира и Мишел Вон спасява. Сега да видим дали ще се справи защитната. Не. Гол. Ян Вертонген прави 3-0. Двамата централни защитници и Джеремайн Дефое оформят този резултат. Ян Вертонген, всички вратари само гледат топката на неговите удари. Просто Мишел Вон е надупчен. Бони.
Сега Хари Кейн към Таузенд. Таузенд. Оу! Не беше много опасно това. Това е 2-2 втория матч, а не мога да се издигна на доста. Сега да видим. Паулиньо. Не, Данилов няма шанс да застигне тази топка. Сега Хари Кейн. Хари Кейн! Изстрел на Кейн! Спасение там на Мишел Вон. Не ще има отново гол. Не се знае. Ламела. Даусън, да! Даусън се разписва за втори път този матч. И резултатът е 4-0. Кристал Палас са по-силни. От Суанзи Сити се е оказало. Много по-силни. Виждате. И сега успя там Жермайн Дефой да прекъсне този пас. Това просто ме изненадва. Просто ме изненадва за едно по време 4 гола. И то 2, и то 3 гола са от централни защитници. Още в началото на матча се почна с гол. После пак гол. После Бони Сакън. После Мишел Вон спаси този удар на Хари Кейн. След това Ян Вертонген се разписва за 3-0. После Мишел Вон спасява. И най-накрая Мишел Вон пак спасява. И оттам Мартин Даусън с глава. И Шелзър влиза на място на Дек Гузман. Сега да видим Дефой. Не успява. Ерик Ламела също не успява. Анхел Ранхел. Ранхел. О. Сега бърза топка. Ленън. Да видим. Дефой. Хари Кейн. Ленън е бил засада. Хари Кейн шутира топката в тъч. И Анхел не успява да догони топката, както и никой играч. И това е фаул, жълт картон. Жълт картон за Жермайн Дефой. Сега топката се изнася. Хари Кейн. Хари Кейн. Кейн. No. Тайлър сега.
Дал съм сега. Паса му към Джермайн Дефое, не се получи. Сега успява там да спът Анхел. И ето точно Канас. Брейтон. Успяха да го спрат оттам. Пас към Ламела беше прекалено много лош пас към Ламела. Паулиньо. Да, не сме успял там. И Ламела също. Там обаче Паулиньо успял да прекъсне. Паулиньо. Хари Кейн. Дефое! Гол! 5-0, 80-та минута. Джермайн Дефое. Успява Дефое да се разпише след прекрасен извеждащ пас. Той успя да намери милото ръче. Матчът почна от много време. Сега Джермайн Дефое. Ротел към Шеврей. Тайлър. Бони. Нилфред Бони. О, какво направиха играчите там на Слонзи? Какво направиха? Гледай сега. 3 минути добавено време. Сега Джермайн Дефое. И край на матча. Завършва 5-0 за Тотнъм с голове на Даусън. 2 на Даусън, 2 на Дефое и 1 на Ян Вертонген. Няма други мачове на 25 на август 25 август. 25 август. И сега Тотнъм са на 4-то място. И сега отивам само за руни. И края на това видео ще бъде приключено. Руни още и Соладо още. И това беше края от мен. Бум!